дори не знам какво кажа, а просто нелепо. Това е... Така е, като ти имаш харем, бате. Аре, ще се видим при майничките. Шибаните майнички, ей, значи. Тия майнички много ме трябва да се чуят. Майници ви много. Ма само, чай да не уручасам, а явно... Добре, няма да казвам нищо.